около 17 или 20 развиващи страни са поели пътя на социалистическо развитие. И другари, ние десетки години с тях говориме, че това е правилно. Ние ги поддържаме. Правилно вървите. Ето по нашия път. Вие ще победите и така нататък, и така нататък. Но сега ние смениме темата. И аз в какво изпаднаваме? Ние не можем да разговаряме с тях вече. Аз откровено ви казвам, ли тук сме между нас. Ние не можем да разговаряме. Не можеш да им разясниш никакъв проблем. Трудно е. Просто се гледаме като чужденци, като хора, които са от различни планети. Какво е в така да се каже, ако ще е в генезиса на тяхното мислене? То е това, което ние сме им го създали и срещу което сега се бориме. Това е, че те могат да изградат социалистическо общество. Боже Господи Исусе Христе! Какъв социализъм ще изградат тук в Етиопия, не знам къде горе и проче, тия 17 или са 20, абсолютно никакъв социализъм. Защо? Могат да го създадат, да прескочат, така да прескачат феодализъма, някой и капитализъма, пожалуйста да прескачат. Могат, но някой трябва да плати. А те искат сега у нас ние да платиме. Ама слушай, ние нямаме възможност да платиме. Просто нямаме възможност. И те това не могат да разберат. Как така? Какво ще правим ние? Ще правите това, което ние правиме. Ето това ще правите. Ще се считате с реалностите. Ще трябва да извървите своя път. Няма друг начин. Своя път трябва да извървите. Ето това, което ние с нашия пленум сега ще направим прелом. Конкуренцията. Няма друг път. Фирми и конкуренция да се ги пуснеш да плуват. Но не в Панчареското езеро и в Правчанския язовир, а в международни води. Ето това е. Но те казват така, нас казва ни устройва. Много хубаво до сега беше, вика, това беше прекрасно. Ние заедно вървяме братски, рамо до рамо и така нататък, и така нататък. Верно е, така беше. Но докъде ще стигнем? До никъде не може да стигнем. Ето вижте. А ние им казваме сега, дайте да видим реалностите. И почнете сега. Ликвидирайте тия стереотипи, всичко това, даже аз говоря много откровено. Казвам, всичко това, което ние сме ви казали, какво трябва да правите, все едно, че църният дявол ви го е казал. Махнете го това и почнете да мислите, излезте на реалния свет, на реални позиции.